Нов вид риба в Черно море. Корейска скална риба. Това е името, което знаем за сега. Не знам как се озовава в Черно море, но със сигурност виждам, че цялото й тяло е обсипано с шипове и също така и по главата. Това, което забелязах, е, че е и хищник, защото в устата й има една малка рибка. И може да видите хрилете. Цвета показва, че тази риба е съвсем прясна. А другата риба, която ще ви покажа, е морска лястовица. Най-красивата риба в Черно море. Интересното за нея е, че преди доста години е била на изчезване, но сега в момента няма никакъв проблем с нейната популация и е разрешено да се ловува. Заповядайте в ресторант Немо, за да опитате тези риби.